Здравейте на всички, аз съм Алекс Русева. Днес ще правя ревю на всички неща, които съм правила. Не точно на всички, понеже имахме малки инцидент с почти всички гривни. Затова намерих само тези, които да ви покажа. Не съм малко, не съм много, но все пак да ви ги покажа. Да. Правя това ревю по случай 10-те ми абоната. Наскоро ги направих. Да, зато и много се радвам. Сигурно се казвате, много съм малко, защо ли прави такова видео, но за мен това, аз много се радвам, защото за първи път имам 10 абоната и толкова се кефя, така че си го обяснения, 45 секунди употребихме говорене, да започваме гривничките да ви показвам. Тази фигурка е на цветенце. То се вижда. Да. Едно цветенце направено е на вилици от клиповете на Олга Крафтс. Също можете да гледате нейните клипове. Прави много интересни неща. Да, не е по мой модел, така че гледайте нейните клипове. Можете цветенцето да го направите в много различни цветове. Ще направя и аз на него клип, мисля. От как изглежда то. Добре. Мисля, прави се на вилици. После ще ви покажа. Следващите нещица са тези цветенца. Правила съм на тях видеоклип. Те се правят много лесно. На пръстите на ръцете ви или на кукичка също можете. Гледайте моите клипове, ще видите. Правят се на такива кукички. В момент само да извада. Ето. Така. Хайде, припри се. Добре. Следващото нещо. Ето тази пеперутка. Също гледайте моите видеоклипове. Ще разберете как се правят. Също се прави... Тя си спускала бе Александро. Добре. Прави се също на кука или на пръстите на ръката ви, както на вас ви е по-удобно. Следващата тези цветенца са по мой модел. Само да кажа... Що ви снимам в момента ръката ми? Както да е. Добре. Значи тази гривна е Rainbow Лом нещо си. Не знам как се казва, забравих. Но е много красива и на мен много ми кефи. Използвам съм цветовете на дъгата. Сега ще ви ги изброя. Червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, тъмно лилаво, светло лилаво и пак така се повтарят. Тук малко се обърка нещо и затова така изглежда. Но ще оправя гривничката съвсем скоро. Също мисля, прави се на вилици от клиповете на Олга Крафтс, мисля. Казах ли го вече? Добре, и да съм го казала, пак ви напомням от клиповете на Олга Крафтс. Добре, следващата гривна е по мой модел, казва се Флаштинг, правила съм на нея видеоклип. Гледайте го, ще разберете как се прави. Също се прави много лесно на вилици. Ето как изглежда. Штрък, една снимка, штрък, втора. Добре, ето как изглежда. Добре, следващото нещо, ето това сладичко бухалче. Ще ви покажа по-късно и негово усъвършенстване. От бухал става пингвин. Как сладичко. Добре, сега вече си се легавила. Добре. Ето как изглежда то. Прави се също на вилици, мога и на него да направя видеоклип. Да. От клиповете на Олга Крафтс го гледах. Много е лесно. И да, гледайте ги. Гледах как се прави. Следващата гривничка мисля, че е по мой модел. Нещо като... Как да кажа? Така, нещо като смесица от обикновената гривна. И в момента ето тук ще ви покажа, защото е малко празно. От обикновената гривна и на рибената кост става нещо. Това беличкото в момента от обикновената гривна е като синджир, а ето това синьото е... Имам такава розова, но в момента не ми се показва. Малко ме мързи.
Добре. Вие знаете как изглежда обикновено розово. Да, за гривната. По мой модел е много лесно се прави, за нея мога да направя видеоклип. И да. Така. Да продължаваме. Добре. Следващата гривна е ето тази обикновената гривна. Много лесно се прави на ето тези малки станчета. Правила съм за нея видеоклип. Гледайте го. Да. Следващата гривна е ето тази. Прави се също тя много лесно на вилици. Използвал съм цветовете на дъгата, като съм започнал от зеленото до синьото. И става зелено, жълто, оранжево, какво че лилаво, червено, лилаво, синьо и така пак се повтаря. Ето как изглежда. Правил съм и на нея видеоклип. Гледайте го. Добре, следващата гривна е тази обикновена рибена кост и на нея съм правила видеоклип. Прави се на ето тези малки станчета. Между другото открих ново малко станче от най-манинките, много са сладките, взимат звездички и дърта-бърта. Добре, продължаваме. Ето го. Добре, да продължаваме. Също се прави много лесно. Гледайте видеоклип. Тя е за най-начинащите. Следващата гривна е ето тази. Бях я направила за рождения ден на майка ми и тя си я носи и я помолих да я взема да я покажа в видеоклип и тя ми даде. Затова сега ви показвам. Прави се много лесно на Stan Monster Tile. Така ще ви покажа как изглежда то. Можете да закупите от комплектите Monster Tile или от магазините Panda. Ето как изглежда. Супер ефтини са и с него се прави почти всичко. Ама почти. Добре, да продължаваме. Ето как изглежда. Използвам съм за нея лилаво синьо и за ето тази, така как да го нарека, това да държи тези ластици, но с по-светло лилаво, розово някакво такова. И да продължаваме. Следващата гривна ето тази, по мой модел е, мисля да я нарека Aquatine, мисля. Не знам, предположете нейно име в коментарите долу. Ето как, не знам точно и аз как я направих, забравих вече. Направих я на голям стан. Само да видя тук имам ли. Добре, ще спра с малко видеото и ще ида да си го взема. Така че до след малко. Добре, върнахме се. Направих я на този стан. Води се нечуплив от Jumbo. За сполучливата цена 4,90. Върви с комплект малка кукичка. Имам ли в момента тук да ви покажа? Къде има кукичка? Добре, мисля, че знаете как те изглеждат. Ето една. Ето как изглежда. Върви с ето такава малка кукичка. И малко пакетите ластици. Също много сполучливо. Как изглежда? Имам още един такъв стан, подобен, но той е купен от Панда или от Хиполен, също ги продават. Ефтини са. Добре, сега толкова да продължаваме. Тази, какво е това тук? Някакво букуче. Добре, после ще го изхвърля, да го оставя сега тук. Добре, същата гривна е и последната е ето тази гривна игра. Бях направила за сестра ми. Тя каза, че много иска такава да я направя и аз си направих. И я питах дали може да я покажа във видео. Тя естествено ми даде. Да. Ето как изглежда тя. Прави се на ето такъв голям стан. За плетене. Много е лесна. Гледайте моя клип.
Също можете да гледате и клипа на Камидова, също тя направи ето такава. Така че, да. В момент само сега да ви кажа, че в Пловдив, в град Пловдив, в жилищен район Тракия, на блок 143 срещу зъболекарския кабинет, ще има малко магазинче, така да се нарече Търг, в който аз и мои приятели ще продаваме такива най-различни фигурки и гривнички от ластици, някакви плюшени играчки. Ето от тези картички. Сега ще ви покажа още едни. Малки обаче. Ето такива мънички. Плюшени играчки като ето тази смичка. Вече тя има цена 1 левче. Малки играчки и да. Включих се и още едно нещо за продажба. Ручно изработени картички. В момента имам една да ви покажа. Ох, че много далече. Добре, ето как изглежда тя. Моята приятелка Йоланка лично я е правила. Каза, че е най-хубавата, която е правила. И аз естествено си я купих. Тя ги продава за около 2 лева. Много е красива. И да, и понеже учителката ми, класната ми ръководителка, на 15 април ще има рожден ден и аз мисля да я подаря. Много е красива картичката и да, ще се продават още много такива, не само с цветя, но и звездички и да, много различни неща. Да, правим това продаване с цел да помогнем на една котка. Една котка, казва се... Как се казваше? Сега ще си спомня. Лилияна, или както я нарича стопанката и Маци. И тя ми го подари това коте, когато бях мъничка и още си го гледам. Мога сега да ви го покажа, но то страда от едно заболяване. Някакви гъбички има по кожата си и от тези гъбички му пада козината и се реших да продавам някои неща, благотворително за него да му купя лекарство. И приятелки също искаха да се включат. И затова те сега в момента ми помагат. Сега ще ви покажа котката ми. Тя в момента спи на стола ми. Така че, да. Искам да знаете, че не го правим да просим пари, но тези пари си ги изхарчваме благотворително за котката ми. Някои мои приятели в момента гледат и искам да ви благодаря, че ми помагате за моята котка. Да, сега ще ви покажа как... спира. Добре, хора, това в момента е котката ми Маци. Да, в момента не искам да се събуждам да ви покажа къде й пада козината. Тук също малко започва да й пада. Да, така че трябва много да внимаваме. Да, ето как изглежда тя. Мацко, отвори очички. Виж какви хубави очички. Пак имаш горили, после трябва да ти ги махам. Добре, хайде спинкай си. Благодари. Да. Ти за котка съм. Добре, сега ще ви покажа другите неща, които мисля да продавам. Вече си има цени. Това да се върнем обратно. Добре, тук са някои от нещата, които ще продавам. Както казах, малки играчки. Продавам ето този мечо от Маша и Мечока. Продавам тези малки играчки.
Джери и някакво коте такова. Имам някаква малка играчка на Соник. Пак от тези малки картички имам. Тук някаква гривна игра една продавам. Тя вече има цена. Не знам дали ще видите, но 4 стотинки. Имам тези обикновените гривни. Тук една картичка. Тук имам една гривна от Маниста, която продавам за 30 стотинки. Много лесно се прави. Да. Да. Ако дойдете и си купите нещо от магазинчето ми, всъщност то не е много голямо магазинче, едно кашонче, на него стока. Да, ще ви бъда много благодарна, защото помагате хем на мен, хем на котката ми, понеже лекарството е много скъпо. Мама предложи тя да го купи и го купи, но и свърши и мама и тати имат малко проблемче с заплатите и затова се реших да му го купя, като си изкарвам сама парите. И да, ще ви бъда много благодарна. Помагате не само на мен, ами и за котката ми. Дано тя се оправи. Пак казвам, ще ви бъда много благодарна. И сега много ви благодаря, че се абонирате на мен, че гледате видеята ми. Просто искам да ви се благодаря, но не знам точно как. И да, за това можете отдолу да си под коментарите да си поръчате някакви гривнички или фигурки от ластици и аз ще ви ги направя, стига да мога. И да, вече имам една поръчка, но това в другото ми видео. Аз бях Алекс Русева, благодаря ви, че гледахте, благодаря ви, че се абонирахте за мен, благодаря ви, че харесвате и да, сега ще прехвърша видеото с картичката, подарък за учителката ми. Благодаря ви за всичко, което направите за мен. Благодаря ви, че се абонирахте. Благодаря ви, че харесвате. Благодаря ви, че гледате. Всичко това се дължи на вас. Много ви благодаря. Довиждане. Аз бях Алекс Русева и гледайте следващото ми видео. Чао!